Здравейте, аз съм Георги от Truffle Plants. В днескашното видео ще си поговорим за това как може да се заразите вашите дървета във вашата плантация, т.е. да подсилите вашата микориза, или ако имате някой дърво във вашия двор, което не е заразено, да го заразите и да си добивате трюфели в домашни условия. Това е нашия субстракт с спори от Tubera aestivum, летен черен трюфел. В този пакет се съдържат между 100 и 200 хиляди спори от озрели черни летни трюфели, които са направени в специален компост, с който може да си заразите вашето дърво. В случая се намираме на нашето стопанство, което е в село Оброчище, близо до Балчик. Тук е и нашата плантация. Сега в момента се намираме до една липа, която предполагаме около 6-7 годишна. В случая ние ще си помогнем с моторен свредел, с който да изкопаем дупките, за да можем да поставим спорите. За целта е важно да се изкопаят дупки на такова разстояние долу-горе, където приключва короната, където свършва самата корона. Предполага се, че точно там са и тия най-малинките ростни коренчета, които са ни важни за самата микориза. В случая ние трябва да атакуваме точно тях. Копае се дупка около 30-40 см дълбочина, като се вади пръста от дупката. Тук може да видите, сме прекъснали точно тия манинките коренчета, където реално трябва да атакуваме, за да могат спорите да направят самата микориза. Тук може да видите как изглежда самия субстракт. Взимаме една-две шепи, които поставяме на дъното на дупката. След това пръста, която е излязла от дупката, се размесва с още две шепи от този субстрат и се запълва дупката. Тук идеята е този субстракт, тия спори на трюфелите, да влязат в контакт с тия най-малинките коренчета. И при наличието на подходящи условия, т.е. топлина и влага, самата спора започва да атакува корените на дървото и започва да го колонизира изцяло и така се създава реално микоризата около самото дърво, което започва да плододава вече след няколко години. Така, сега да продължим с заравянето на дупката. По средата може пак по-малко да се пораси. Поставянето на спорите е хубаво да се слагат или в есенния, зимния или пролетния период, тъй като тогава има повечко дъждове, повечко влага. Не е желателно лятото в най-големите жеги, юли, август, септември, да се слагат тия спори. В случая видяхте как ние направихме няколко дупки с моторен свредел. Но ако вие нямате моторен свредел, това нещо може да се направи с обикновена права лопата. Тук сме ги направили на кръст долу-горе на около 1,20 м, 1,50 м от ствола на самото дърво, тъй като то толкова голяма корона има. Тук сега ще ви покажа с обикновена права лопата как можем да си направим същите тия дупки. Методиката на това заразяване се нарича испански капан. Това нещо се практикува не само в Испания, Франция, Италия, може би от десетилетия. Има вече хиляди декари, хиляди стопанства, които са презаразени по този начин, т.е. градините от лешници, които са в Испания и Франция, изцяло вече се презаразяват с трюфели, тъй като започват да добиват още една допълнителна култура, освен самите лешници. Така, тук по същия начин поставяме на дъното на дупката две шепи
от субстракта. Още 2, с които разбъркваме хубаво пръста, която е излязла. И запълваме дупката обратно. Хубаво е при възможност на всяка дупка да се изсипят около 10 на литра вода, тъй като влагата е много важна, за да могат тия спори да се активират и да започнат да колонизират дървото. Ако мислите, че това видео ви е харесало, че има какво още да научите за трюфелите, за създаването на плантации в България, може да харесате това видео и да се абонирате за канала ни в YouTube. Благодаря ви!